Следите остават е български игрален детски приключенски филм от 1956 година на режисьора Петър Василев. Сценарият е на Павел Вежинов и представлява адаптация на неговият едноименен роман. Оператор е Бончо Карастоянов. Музиката във филма е композирана от Парашкев Хаджиев. Какво съм ти направил? Направил си ми. Нищо не съм ти направил. Ами защо веднъж ми каза, че съм буржуазка? Казах ти го, защото си буржуазка. Сюжетът на Следите остават се вписва в пропагандната линия на комунистическият режим в средата на 50-те години. Група деца проявяват бдителност и разкриват нелегална опозиционна група, която подготвя терористичен акт. След завършването на филма учениците са водени организирано да го гледат и в училищата са провеждани специални обсъждания. Само, че моите очи се казват Тангенско-Танген. Да, много са интересни. Насочваш, да кажем, прожектора срещу дивизията. Щом попадне върху човека дори един лъч. Следите остават е дебютния филм на режисьора Петър Василев и на сценариста Павел Вежинов. Наред с снимания по същото време това се случи на улицата. Както и за повечето участници в него, които са деца. Сред тях са Стефан Данаилов и Георги Наумов, които по-късно имат успешна актьорска кариера. Снимките на филма продължават необичайно дълго. От юни 1955 година до лятото на 1956 година, което създава известни проблеми с промяната на външния вид на децата. По тази причина във филма се виждат портрети на диктатора Вълко Червенков, който изпада в немилост половин година преди премиерата. Имаме едно момиченце, такова палавче като вас, само че по-малко. Както си играеше. Музиката във филма се изпълнява от симфоничният оркестър на кинематографията с диригент Васил Стефанов. Нямаме друг ключ. Вие какво? Играете ли си? Играем! Така, играйте си. Благодаря ви, деца. Довиждане. Довиждане! Бейбо! Какво? Бейбо, ела да закусиш! Мама ти е сварила кашица. Трябва и ние да си ходим. Хайде. Сюжетът на филма разказва за това как на тротуара пред жилищните блокове на тиха Софийска улица играят деца. От един прозорец пада секретен ключ. Децата го предават на живеещия там Тороманов, който идва да си го търси. Оказва се, че малкият Пеше е дал по погрешка своя ключ. Иска да го смени и разбира, че ключът не е от апартамента на техния съсед. Тогава децата решават да открият истината. С хитрост и изобретателност малките разузнавачи откриват опасни диверсанти, които се крият в чужд апартамент. Тороманов им е свръзката. В момент на оплаха жена му е изхвърлила ключа през прозореца. Децата предават диверсантите на милицията. Щастливи от успеха си, те празнуват рождения ден на своята приятелка Юлия.